Цели 2 часа нямаше ток. От 8 до 10 да няма ток, това е безобразие. 2 часа. Гати работа. 21 век и да няма ток. Да не можа да слушам новините. А това не новини. Дайте пак се изказвах по-добре. Имало терор в тази държава. Глупости на търкалете им. А магистрала Тракия почели ли хемос ли това там? От 74-та година да я правят. Вече 50 години. Ами каже, тази жена къде? Нема вълшебна пръчка. Ми каже да проучи как Хитлер за 2 години е направил сумата магистрали на север и на юг и на запад и на изток. Та сега една магистрала се прави тук 50 години. Каква та работа, бе? Петър Велики първи в 19 век, някъде си по-време, прави така, че една влакова линия да им само един завой и да направят за 2 години. Представяш ли си? И хората попълват разни блата с разни камъни и пръсти, такива работи, да се присушат. Правят се мостове. С оная техника, и направим. Тук за 50 години 200 км магистрала да не мога да направят. Гати работата, каква тази смахната работа. Обяснете ми къв къвши да... ало. Ставаш на Хитлер номер 2 и почваш да правиш магистралата. Толкова ли е тъпо или толкова ли е сложно? Като не знаеш как се направиш на Хитлер, че още 50 години. А отгоре на това те крадат асфалт, крадат не си какво, някакви пратни интересни не си дават земята. Това е национална магистрала, ти да не даваш на нацията, ти си против държавата. Това е защото няма хубави наказания за саботажниците. Това е цялата работа.